После при награждаването награди ще има за всички. Всички участници. Ти седи си тук да чуеш регламента и че отидеш надолу. Няма добре. Ела да минем. Минавай с кобилата, Юли. Минавай. Айде, живи и здрави. Айде, айде. Айде, Влади. Nema se, ide da pije se, ajde, nema problema, bravo, hubov komis, bravo, ajde, živi i zdravi, hubави гледани не, отлично, така, значи състезанието след записването може да започва и нека най-добрия победи, успех на всички. Това е. Да. Добре. И за ти порката за обучението. Това е, да. Ще ги наградим, бе, няма награди. Кмето е тук, бе, кмето тук вече награди и всичко, какво трябва и така.